Herkese merhaba. Zdravite. Öncelikli olarak online de olsa, çevrim içi de olsa sizleri görmek gerçekten çok güzel. Sizler mikrofon atıyoruz prian. Da. Здравейте, колеги от мене. Доцент Алтай, първо благодари за участието си в конференцията и най-вече ви пожелавам да сме здрави в тази обстановка. Ahmet Bey, Evet. siz okuyun biraz, sonra ben tercüme yapayım. İkimiz de Tamam. olmayacak şu an, bir anda. Tamam. Kültürel miras, edebiyat, müze ve kütüphanesinde kavramlarının kesişme noktasında edebiyat, müze kütüphaneleri konum. Ben çalışmamda Türkiye'ye özgü bir kütüphane modeli olan edebiyat ve müze kütüphaneleri hakkında bilgiler vereceğim. Türkiye'de son dönemde hayata geçirilen önemli kütüphane uygulamalarından birisi olan Edebiyat Müze Kütüphaneleri kendine özgü melez kurumlardır. Bu kurumları tanımlamak için kütüphane, müze, edebiyat müze evi ve müze kütüphanesi kavramları yetersiz kalmaktadır. Edebiyat müze kütüphaneleri bahsedilen bu kavramların sentezlenmesiyle ortaya çıkan yeni kütüphane konseptidir. 2011 Tamam. yılında itibaren Kültür ve Turizm Bakanlığı Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü tarafından kurulmaya başlanan Edebiyat Müzik Kütüphaneleri özelde yazarlara, genelde ise tüm topluma hizmet verecek geleneksel kütüphanelerden ve müze kütüphaneciliğinden farklı bir içeriğe ve anlama sahip yeni Tamamdır. bir kültürel konsept sunabilecek nitelikte tasarlanmışlar. Evet. Edebiyat müze kütüphaneleri bulundukları il ve Ahmet çevre. Bey, Evet. biraz şimdi durun. Tamam. Колеги, сега ще ви преведа какво всъщност каза колегата Алтай. Чуваме ли се? Да, чуваме те добре. Чуваме те. Ало. Той ще представи информация за библиотеките в литературните музеи, които са уникални за Турция. Библиотеките на литературния музей, които доскоро са били от основните библиотеки за приложения, внедрени в Турция. Те са хибридни институции в кавички, той така го обяснява. Понятията библиотека, музей, музей на литературата и музейната библиотека са недостатъчни, за да дефинират тези институции. Библиотеките на литературните музеи са новата библиотечна концепция, възникнала със синтеза на тези споменати концепции, които той ще каже след малко. Той обаче има различно съдържание и значение от традиционните библиотеки и музейното библиотекарство и е проектиран да предложи нова културна концепция на обществото. Библиотеките на литературните музеи в Турция, те са обекти, където произведенията на писатели и поети, които са родени в провинциите и околните провинции или са живели дълги години и техни специални колекции, съставени от произведения, написани за тях, книги, ръкописи и предмети, принадлежащи на автори, са изложени в съответствие с разбирането на музейната библиотечна дейност. Студентите, изследователи и тези, които се интересуват от литература, са основната потребителска група и презентации, проектирани и внедрени за тази група специалисти. Съществуват съвременни естетически, художествени и литературни произведения в колекциите от библиотеки на музеите. Библиотеките на литературните музеи, които отразяват писмената и устна литературна култура и културно наследство на градовете, в които се намират, са местата, където се провеждат образователни, културни и артистични дейности. В този контекст са средите, които подхранват и развиват литературната и естетическа култура на самия град. Алтай Оджан Девамет. Edebiyat müze kütüphanelerinin koleksiyonlarında güncel estetik, sanat ve edebiyatla ilgili yapıtlar da bulunmaktadır. Bulundukları şehrin yazılı ve sözlü kültürünü, kültürel mirasını yansıtan bu kapsamda eşsel kültürel ve sanatsal etkinliklerin yapıldığı mekanlar olan edebiyat müze kütüphaneleri şehrin edebiyat, estetik ve kültürünü besleyen, geliştiren ortamlardır.
Türkiye'de 7 edebiyat müzesi kütüphanesi bulunmaktadır. Şimdi bunlar üzerine kısaca örnekler vereceğim. Tamamdır. Библиотеката на литературните музеи поемат различни задължения за опазване, съхранение, изложба и обслужване на културното наследство. Това е изследване като приоритет библиотеката, музеите и библиотеките към тях ще бъдат разгледани презентацията, където той ще представи няколко такива музеи. Evet, ilk örnek İstanbul'da bulunan Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müze Kütüphanesi. Ahmet Hamdi Tanpınar Türkiye'nin önemli yazarlarından biridir. Tamam. Като една от най-важните институции за културното наследство, основната функция на библиотеката е да предлага своите информационни ресурси в услуга на своите потребители сред поредица от технически процедури. Когато отношенията между производството и потреблението се променят, библиотеките също са засегнати от промените, както и други институции. Особено през последните години се появи необходимостта в създаване на нови библиотечни концепции с различно и креативно съдържание и значение. Освен традиционната библиотечна концепция, тъй като Турция започва да работи през 2011 година, за библиотеката най-вече. Една от най-важните, където в момента показа в Истанбул. Такъв музей, който се казва Чакмак Илмаз. Дима Оджан. Истанбулда Алай Музеси, Алай Кюшки денен тарихи би бинада да Ахмет Хамди Тампунар. Това е в Истанбул, която е най-големите литературни музеи в Турция. Burada kütüphanenin iç tasarımını görüyorsunuz. Kütüphanede pek çok sanatsal kültürel etkinlik yapılıyor. Başta İstanbul ve çevre şehirlerdeki edebiyatçıların özel işte kitaplıkları, kendine ait eşyalar sergileniyor. Музейната така наречена библиотека, която започва да се създава, както казах преди малко 2011 година, е оборудвана с подходящ материал за философията на музейната библиотека. Той така кръсти това изречение, философия на музейна библиотека. Те са културни институции, които обслужват писатели, критици, издатели, преводачи, неправителствени организации, свързани с литературата и всички читатели. Те са културни обекти, където произведенията на писателите и поетите, които са родени в провинциите и околните провинции са написани. Kütüphanelerin Evet. Hizmetleri ve dermeleriyle, hizmetleri ve koleksiyonları ile ilgili detaylı bilgi makalede verilecek. Burada zaman az olduğu için o konulara girmiyorum. İkinci kütüphane Mehmet Akif Ersoy kütüphanesi, müze kütüphanesi, edebiyat müze kütüphanesi. Bu kütüphane Ankara'da milli şair olarak ifade edilen İstiklal Marşı'nın yazarı Mehmet Akif Ersoy adına kurulmuştur. Ankara'nın geleneksel mimarisini yansıtan bir binada hizmet vermektedir. Aynı şekilde bu kütüphanede de birçok sosyal, kültürel ve edebiyatla ilgili, sanatla ilgili etkinlikler yapılmakta. Detayları makalede var. Tamam, bir dakika. Aynen. Библиотеките в музеите на литературата предлагат да се правят конференции, беседи, курсове, разговори, концерти и така нататък. Те са места, където се провеждат социални и културни събития, провеждат се научни срещи и изложби, провеждат се филми, прожекции и други. Библиотеките в тези музеи са местни институции, така наречени за памет, които носят писмената и устната литературна култура на градовете, които се намират в бъдещето. В същото време тези библиотеки обединяват различни хора, организации, като не само писатели и поети от самата провинция, но като цяло. Там се събират и библиотекари,
които участват в формирането на литературно изкуство, повишават информираността за литературното натрупване в града. С други думи, тези библиотеки допринасят за литературната продукция като цяло, за града и като цяло, и за увеличаването на литературната и привлекателност на потребителите. Литературата и музейните библиотеки имат както музейни, така и библиотечни измерения. Музейният размер на библиотеките, предимно сградите, които обслужват, тъй като местата, където библиотеките на музеи и литературата обслужват, обикновено са исторически сгради, които отразяват културното наследство и традиционната архитектура на града. Освен това, артефактите, предметите и предметите, събрани в библиотеките, съхранявани, излагани и опитвани да се поддържат живи, представляват музейното измерение на тези институции. Като пример за произведения и предмети, които притежават качество на музейни предмети, могат да бъдат посочени ръкописни книги, стари списания, специални вещи, принадлежащи на писатели и поети, костюми, принадлежащи на писатели също така, и както техни предмети, като пишещи машини, химикали, очила и така нататък. Състоят се от всякакви музеите. Също така има фонд от всякакви романи, разкази, поеми, есета, критики, дневници на тези поети, пътни бележки, биография, автобиография като цяло, които са събрани под заглавието на турската литература. Освен това, литературни списания и вестници се предлагат и на потребителите в библиотечната колекция. Възможно е да се каже, че библиотеките на Литературния музей изпълняват много важни функции по въпросите на литературното и културно наследство. Някои от тези функции са изброени в презентацията, мисля, че малко по-нататък, да подкрепят литературата и литературната култура, да се предотврати забраняването на писателите и поетите, да няма плагиатство като цяло, събиране на произведения от литератори както отпреди и по настоящем, запазване на тези произведения в подходяща среда, показване по начин, който е лесен за разбиране и достигане от самия потребител, за да поддържат творбите живи и бъдещите поколения като цяло, да работят за предаване на нашето културно наследство на бъдещите поколения на Турция. Devam et. Evet, son olarak bir değerlendirme yapacağım. Türkiye'ye özgü kültür kurumları olan edebiyat müze kütüphaneleri bulundukları şehrin ve bölgenin sahip olduğu kültürel ve edebi birikimin korunmasında ve gelecek kuşaklara aktarılmasında büyük önem taşıyan kurumlardır. Bu evet. Kurumların hizmet ve etkinliklerine bakıldığında bazı ayrıntılar göze çarpmaktadır. Dikkat çeken bazı ayrıntılar şunlardır. Kütüphanelerin hepsinin hizmet verdiği mekanlar yerel kültür mirasını yansıtan mimari yapılardır. Mehmet Akif Ersoy Müze Kütüphanesi dışındaki 6 kütüphane binası da tarihi eserdir. Edebiyat müze kütüphanelerinin hepsi hizmet verdikleri binalar açısından dahi bulundukları şehrin önemli simgeleri durumundadırlar. Edebiyat müze kütüphaneleri hem bulundukları şehir için hem de Türkiye için önem taşıyan edebi şahsiyetlerin isimlerini taşımaktadır. İşte birisi milli şairdir. Mesela Trabzon'daki Muhibbi Edebiyat Müze Kütüphanesi Muhibbi Kanuni Sultan Süleyman'ın mahlasıdır. Şiir yazarken kullandığı isimdir. Hepsi Türk tarihinde, Türk edebiyatında önemli kişilerin adını taşımaktadır. Kütüphanelerin hizmet ve etkinliklerinde ismini taşıyan edebi şahsiyetin ön plana çıktığı gözlenmekte. Ama bununla birlikte edebiyat müze kütüphanelerinin hizmet ve etkinlikleri çok daha geniş bir alanı kapsamakta. Edebiyat müze kütüphanelerinin Türkiye'deki dağılımına bakıldığında ülkedeki 7 coğrafi bölgenin her birinde bir edebiyat müzesi kütüphanesi oluşturulduğu dikkat çekmekte. Ve bu durumun her coğrafi bölgede edebiyat müzesi kütüphanesinin sadece kurulduğu şehrin ötesinde bulunduğu coğrafi bölgenin de edebi ve kültürel mirasını yaşatması ve yarınlara aktarması konusunda önemli sorumluluklar üstlenmesini zorunlu kılmaktadır. Tamam. Библиотеката на Литературния музей на Евлия Челеби, която е една от най-големите след Истанбул,
Тя е в Кютахия, която е един от традиционните примери за гражданска архитектура в региона и има характеристика на старите турски къщи. Библиотеката на музея има около 5000 тома литературни изследвания, поезия, разказ, роман, биография, религиозни творби и ръкописи. Библиотеката включва и спомените и мемуарите на писатели, живели в Кютахия. Творби на писатели и поети като Мехмед Домлу, Песенди, Арефи, Шериф Бенекчи и Зейнеп Алджа са на разположение в библиотеката. В изложбената зала на библиотеката на музея на литература са изложени таблиците и книгите на Евлия Челеби и книгите написани от различни автори за Евлия Челеби. Предмети използвани от самия него, както и от хора, които са от Кютахия. В стаята има и касети и компакт дискове, състоящи се от стихове на влюбени поети, които са от града и региона. Библиотеката на музея на литературата Мохиби също така в Трабзон, който носи псевдонима, използва стиховете на османски владетел Канони Султан Сулейман, който също е бил поет. Основан е през 2018 година от Министерството на културата и туризма. Библиотеката на литературния музей служи в историческа, където се помещава в една къща, в Трабзон, разположена в центъра на града. Допълнение към произведенията и вещите на писатели, родени или живеещи в Черноморския регион, има и литературни произведения, писани за самия регион Черноморски. Библиотеката на музея редовно се провеждат много социални и културни дейности, особено по литературни въпроси. Девамет? Ben son olarak yani sözlerimi bitireceğim. Çok fazla uzatmayalım hocam. Sen de hastasın. Sempozyumda emeği olan herkese çok teşekkür ederim. Başta Haline Hanım olmak üzere. İnşallah önümüzdeki yıllarda yüz yüze katılırız. Ben de sizleri Velika Tornova Kütüphanesi'ni inşallah en kısa zamanda Bartın'da Türkiye'de misafir ederiz. Emeği olan başta Kalina Ivanova olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün meslektaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Tamam. Като заключение, литературните музеи и библиотеките към тях са специфични културни институции за защита на културното и литературно наследство. Турция, както и региона, те са с голямо значение за като цяло за бъдещите поколения. Някои подробности се открояват, когато се разглеждат услугите и дейностите на тези институции. Някои от забележителните подробности са изброени в самия доклад, който ще бъде публикуван. Пространствата, където обслужват всички библиотеки, архитектурни структури, които отразяват местното културно наследство, освен библиотеката на литературния музей на Мехмед Акиф Ерсой, сградите на 6 библиотеки са исторически произведения. Всички библиотеки на литературните музеи са едни от най-важните символи на, като цяло в Турция. Те се намират всичките, както ви каза, в такива архитектурни сгради, които са културно наследство. И носи техните имена на важни личности. Тук искам отново да благодаря на доцент Калина Иванова, както на доцент доктор Иван Александров за поканата и се надявам в бъдещи симпозиум да сме заедно, не само в България, в Търново и в Турция. Thank you very much, Dr. Altay, and thank you for the translation of Dr. Nihat. And our participants has questions to Васил. Може да зададете въпрос? Да, който каза има въпроси, сме на линия. Да, благодаря. Доктор Нихат, може ли да попитате доктор Алтай, да, по какъв начин комплектуват библиотеките на тези институции своите фондове? Някакъв закон ли защитава културното наследство на известните писатели?
или има някаква политика на приоритизиране. Да. Ахмет Оджан. Привет, Оджан. Бу китапане деолан китаплары эсерлери айреттен насыл аргиор китапанелери насыл топланыр бунлар? Şimdi şu şekilde Kültür ve Turizm Bakanlığı bazılarını satın alıyor. Bazılarını yazarın ailesinden bağış olarak alıyor. Sadece kitap yok yani bu kütüphanelerde. Yazarların eşyaları var, işte kalemleri var, daktiloları var. Bunlar da sergileniyor. Kütüphanede bu kitap, kütüphanede bu eserleri toplayan kişiler ayrıca insan var onun için orada değil mi? Yani çalışanlar var. Bakanlığının personeli var tabii. Yani ayrı bir nokta gibi herhangi birisi yapamaz bu işi. Yani herhangi bir kişi derken kütüphanenin yöneticisi ilgileniyor. İlhal Kütüphanesi Müdürü ilgileniyor. Yani bu kütüphaneler genellikle bulunduğu İlhal Kütüphanesi'ne bağlı hizmet veren uzmanlık kütüphaneleri. Yani bölge kütüphanesinin bir kolu gibi düşünün. Velikatornava Bölge Kütüphanesi'nin bir kolu gibi düşünün. Yani oradaki stratejiyi, politikayı Bölge Kütüphanesi evet, Müdürü yapıyor. Anladım. Доцент Загоров, значи той отговори, Министерството на културата и туризм изкупува тези фондове и ги дарява в тези библиотеки. Няма специален закон, но не може всеки, който не е специалист, да ги обработва. Това казва той. Много, thank you very much, доктор Алтай. Дарение от тези роднини. Thank you very much for your answer. Да.